Системите за съхранение на енергия са от изключителна важност за гъвкавостта на електроенергийната система, защото те поддържат равновесие между производството и консумацията на електроенергията. Именно целта на нашия проект е повишаване на ефективността на вече съществуваща технологична схема на система за съхранение на енергия с втечнен въздух, без съществено усложняване на нейната схема. Това се постига чрез няколко математични моделирания, използвайки софтуерния продукт Thermoflex, който е закупен с помощта на научно-изследователския сектор при Техническия университет София. В рамките на проекта е приет технологичният термин криогенна батерия за инсталацията на съхранение на енергия с втечнен въздух. В периоди с високо потребление и висока цена на електроенергията се налага отдаване на вече акумулираната енергия и това е така наречения период на разреждане. Тогава втечненият въздух се привежда в горещо газообразно състояние с помощта на подгрятото масло и се подава към въздушни турбини, които задвижват електрогенератор, който пък от своя страна захранва електрическата мрежа и връща обратно енергията в системата. Направена е верификация на модела на криогенната батерия, представен от Скиаковели. С нашия модел е установено 100% съвпадение. Обаче се установява, че ефективността, която постига изследователския екип на Скиаковели, е много ниска, 47%, което се дължи на тази точка тук, което представлява отдаване на топлината на термомаслото към околната среда. Тази топлина се губи безвъзвратно в околната среда и това е точката, върху която се съсредоточава нашия проект. Ние правим следното. Използваме технологичната схема на паротурбинната инсталация и взимаме част от подхранващата вода и я нагряваме с термомаслото, което трябва да си отдаде топлината към околната среда. Вместо да си отдава топлината към околната среда и да губим огромно количество топлина, ние използваме, за да нагряваме подхранваща вода, което след това отива към аератора на паротурбинната инсталация. С тази модификация на хибридна инсталация ние получаваме 16% подобрение на ефективността и именно повишаваме производството на електроенергия с 16 мегавата и постигаме целта на нашия проект, т.е. повишаваме ефективността на криогенната батерия без съществено усложняване на технологичната схема. Иновативното в нашия проект е начина на подобряване на ефективността на криогенната батерия. Това, което ние правим е, че използваме съществуващата инфраструктура на една конвенционална електроцентрала, в случая ядрена, и присъединяваме криогенната батерия към паротурбинната инсталация. По този начин става възможно оползотворяване на отпадната топлина и се произвежда допълнително количество електроенергия, откъдето се подобрява и ефективността на системата за съхранение.